банка. Значи, никой не си игра. В чужбина при лимитите на отговорност при лимитите на отговорност на Европейския съюз. Някой тук слуша, всички бяха палачите за обществото. Това е цирк, то е сетари. Парти. Кучките. Аз съм инструмент за твоята съдба. Парти. Кучките. Палачите за обществото. Вредни преимущества за страхователя. Най-често за тази цел се използва инструментариумът, както и с определене SWOT анализ. Strength, weaknesses, opportunities and threats analysis. Нататък да чета ли за тези работи? Улеснена подписваческа процедура. Това са стратегията мини-мини. Половината време главата ти беше обърната за всяка чуда има не насам. Доверен сервис на застраховка. Доверен сервис на застраховка. Фактори влияещи отвън. Доверен сервис. Той е сетари. Парти. Кучките. Дали дружеството ще работи на сегашния?